Много съвременни автори смятат, че новите деца носят в себе си стари или древни души. Те са на този свят, за да ускорят вибрациите на планетата, както и да опътят човечеството към една нова, различна ера. Тяхната цел е да променят мисленето ни и да ни помогнат да се качим на тяхното ниво. По този начин ние бихме имали различно виждане за света, което би било в полза на цялото човечество. Терминът «нови деца» за първи път се среща през 80-те години на миналия век в книгата на Нанси Ан Тейп «Да разбереш живота чрез света». Изследването на такива деца показало, че те са духовно различни и по-зрели от връстниците си. На много крехка възраст такива деца имат необикновени умения. Раждали се с дълбока нужда да постигнат нещо конкретно в живота си. Смята се, че те трябва да променят наложената система и да донесат справедливост и любов на света. И бунтовници, а понякога на самите тях им е трудно да извършват очаквани или изисквани от тях неща. Те не обичат да се подчиняват на правилата и не се страхуват от промяната. Казвам здравейте и добре дошли на Станислава Азова. И поглеждам към тази снимка и си задавам един въпрос. Наистина ли днес се сблъскваме буквално с деца, които идват от други измерения? Пътят на душите е много интересен и ние никога не знаем точно откъде идват. В духовната литература казва, че душата идва от източника, където и да е той, от космоса. Да, сега все повече и повече се срещаме с такива деца, които са много специални, с различни заложби, дарби, деца, които не признават авторитетите, но не защото са лоши деца, а защото авторитетите са по-скоро свързани с една стара енергия. А тези деца са призовани и призвани тук на Земята да дойдат, за да разрушат тази енергия, за да дойде времето на четвърто, на пето измерение и да направят място за светлината, за тази енергия, която е с по-висока честота и с по-висока вибрация. Аз вярвам, че всяко едно поколение е призвано на това. Но тъй като в днешно време ние живеем в високо вибрационна вселена и тя все повече е тук при нас на Земята, всичко около нас започва да повишава своята вибрация, така че е нормално и децата, новите деца, както ние ги наричаме, идвайки тук да бъдат с съвсем друга мисия на Земята. Но ние можем ли да общуваме с тях? Успяваме ли да разговаряме на един и същи език с тях? Ами всъщност, те идвайки в тази ера на Водолея, ерата на комуникацията, всъщност те ни учат как да комуникираме по нов начин, защото комуникацията не е само в думите. Комуникацията е в погледа, комуникацията е в докосването, комуникацията е в присъствието. Много често самото присъствие на даден човек ни променя. И те са тук, за да ни променят. Да, те са наши учители. Винаги е било така. Тази сентенция не е от сега. Децата са наши учители и винаги е било така. Ако позволите да ви прекъсна, слушам ви внимателно. Как, ако те са наши учители, ние ще научаваме уроците си от тях? През любовта. Те все повече и повече ни показват как да обичаме. Защото ние сме забравили. Те ни припомнят едно знание, което ние може би също сме носили, но сме забравили. Защото когато пораснем, когато станем възрастни, ние все повече влизаме в материалния свят. Ние все повече сме в рациото, в рамката, в това, което ни е познато и губим тази връзка с този източник. Има такава притча, която е много
красива и тя е много позната, защото съм срещала навсякъде в интернет пространството. Когато 4-годишното момченце стои до новородената си сестричка и родителите през бебифона чуват: моля те, разкажи ми за Бог, защото аз започвам да го забравям. Така че ние забравяме. И те са тук точно да ни научат и да ни припомнят, може би, за това, което ние сме знаели и което е много дълбоко в нас. Но ние също сме техни учители. И всъщност нашето предизвикателство е да се научим да комуникираме с тях, но повече да ги слушаме. Да бъдем отворени за това, което те ни разказват. За тези техни спомени. Те имат спомени от предишни животи. Много ярки при това. Те носят една информация, която ние не знаем. И като възрастни трябва да смалим нашето его и да бъдем отворени за това, да им казваме: разкажи ми, и да им казваме, че ние това сме го забравили или никога не сме го знаели, но с интерес, с любопитство да подхождаме към тях, към техните истории. Защото децата знаят много. Децата много по-лесно се свързват с енергийното поле, което е навсякъде около нас, и те много ясно четат и разпознават информацията в това енергийно поле. Но те много добре знаят кога, за какво да говорят. И това се определя от нивото на осъзнатост на нас, като възрастни. Тоест, дали сме техни родители, дали сме техни възпитатели, дали сме техни учители, това няма значение. Те много добре знаят за какво могат да говорят, защото те усещат, ако ние имаме съпротива към това, което те казват. Наскоро бях станала свидетел на момче на 8 години, което разговаря с майка си. Към тяхната маса се приближава човек, който детето не познава. Очевидно майката има респект към този човек и се опитва да го представи на детето. Детето почти не го погледна. Само така леко го погледна, каза си името и след това продължи да се занимава с това, което той рисуваше. Човека се отдалечи от масата и майката много нервно започна да задава въпроса на детето: защо не го погледна този човек в очите, защо не му каза добър ден, защо не прояви повече интерес към него. Детето се стресна, но много спокойно и каза: мамо, аз го погледнах, но не всеки човек трябва да се гледа в очите. Което за мен беше изумително. Очите са душата, прозореца към душата. И в този момент това дете ме научи, че не всички очи трябва да бъдат гледани и не със всяка душа можем да се свържем. И трябва да се свързваме. Шокирало ли ви е нещо при контактите ви с деца? Най-много ме шокира като родител, не като специалист, когато моите деца започнаха да разказват истории. Големия ми син тогава беше на 8 години и той просто е така от нищото. Нямаше тема, която да е провокирала това негово желание да сподели такава информация. Той просто дойде, седна до мен и започна да говори. Каза: мамо, искам да ти кажа, че до 2020 година светът ще бъде много различен. Хората ще бъдете различни, ще бъдете в светлина, много по-добри, много по-светли. Старата енергия ще бъде разрушена, всичко, което познавате, ще бъде разрушено, но на негово място ще дойде ново, ще бъде много по-красиво. И вие, хората, тогава ще разберете и ще си спомните за връзката с нещо, което сте забравили. В този момент аз бях шокирана, но се овладях. И започна да му задавам въпроси. И аз му казах: добре, защо ние хората? Ти не си ли човек? И той погледна така лекичко с усмивка и каза: да, всъщност и аз съм човек сега. Започна да ми разказва за Земята, за това как след 2012 година около Земята има изградено ново поле, което е защитно поле, за да може сега всеки един от нас да вземе самостоятелно решение, да направи собствения си избор, дали ще бъде в светлото или в тъмното, т.е. дали ще бъде в новото или в старото. Може ли по-бавно, за да разбера тези послания? Светло и тъмно, ново или старо? Ги
Говори дете на 8 години. Да. Да. Прощавайте, прекъснах. Защото той каза, че хората ще бъдем по-добри, по-разбиращи, ще имаме повече дарби. И аз тогава го попитах, добре, мамо, но в крайна сметка в нашия свят има хора, които вършат лоши неща. И те къде ще отидат? И той каза, някои от тях ще имат право да направят избор. Тоест всички в този момент имаме право на избор. Но казва, тези, които изберат старото, те ще преминат през тази решетка и ще бъдат отведени на други места. В този момент аз нямах никаква представа за какво ми говори той. Въпреки че доста съм чела, интересувам се от тази тема, от новите деца, от новите енергии. Аз, освен психолог, съм енергиен лечител, енергиен терапевт и много повече, в този момент аз много повече работих с енергия, отколкото с психология. 4 дена по-късно Вселената ми изпрати друг човек, който по различен канал е получил информация. Това се оказа, че един сайт, който е с ченелинг. Информация, да? Да, информация. И тази жена всъщност сподели, без въобще да има представа за моя разговор с големия ми син. Тя каза, че е прочела нещо много интересно и ми повтори абсолютно думите, които ми каза тогава моето дете. И аз бях още по-шокирана и още по-изненадана, но изключително благодарна, че тази информация се преповтори. Защото в света на възрастните ние имаме нужда тази информация, която по някакъв начин достига до нас, да бъде преповторена, потретена, за да може да повярваме. Да. И всъщност новите деца ни учат на повече човечност и на доверие, на вяра. Да вярваме. Да вярваме на нашето чувство. Защото ние усещаме, т.е. ние имаме тази интуиция, която ни кара да усещаме какво се случва между нас, но много често нашата интуиция е в конфликт с нашето рацио. И те ни учат да свържем едното с другото, да сприятелим ума с сърцето, знанието, което имаме, с нашите усещания. Те ни карат да чувстваме. И когато за пореден път моя син започна така да ми разказва някаква нова тема, от което искаше да ми разкаже, и той ми каза, мамо, аз най-вероятно ще ги забравя тези неща. Защото ти също си знаела, когато си била малка. Баща ми също е знаел това. Абсолютно всички възрастни сте знаели тази история. Но вие сте я забравили. И може би аз също ще започна да я забравям и затова ти я казвам да я запишеш. И когато го попитах, добре, аз мога ли да направя нещо, за да не забравиш? Той каза, всъщност да, продължавай да говориш с мен. Така че... Чакайте, да. Чакайте. И как продължи този разговор? Този разговор в повечето случаи е иницииран от него, защото децата, или поне аз така съм решила, че трябва да бъде, когато той е готов да говори по някаква тема, аз просто оставям всичко и му казвам, добре, разкажи ми. Ако не мога в този момент, ако правя нещо, разбира се, казвам, моля те, изчакаме 5 минути и ще поговоря с теб. Искам да ми разкажеш. И всъщност той ме научи да слушам. Да слушам и когато не знам, да задавам въпроси и това да бъда любопитна към неговия свят, към това, което той усеща, към това, което той вижда, към това, което той чувства, към това, което той чува. Защото сега той започна да ми говори много повече и да ми дава много повече информация. Защото вече знае, че отсреща стои един човек, който е готов да чуе това, което има да каже. Това не означава, че аз като родител съм детронирана. Или като авторитет съм детронирана в никакъв случай. Защото ние трябва да научим нашите деца да им предадем тези знания, които ние вече имаме в този материален свят и те имат нужда от това. Те имат нужда от това ние да им сложим някаква рамка и някакви граници, в които те да се чувстват спокойни.
и да могат да бъдат свободни, да бъдат независими. Но те са спокойни, защото един възрастен е взел в ръцете си тяхната безопасност и им дал право на действие в тази рамка. Защото за да можем да се чувстваме свободни в някаква рамка, ние трябва да опознаем тази рамка и едва от тогава да преминем отвъд нея. Тоест ние можем да разширим нашите граници едва когато сме опознали тези граници и сме опознали как можем да функционираме в тези граници. Но аз съм любопитен да науча какви точно послания е получавало това дете и как то ви ги е казвало. Направете това след една малка пауза, когато се върнем отново в студиото. Още преди навлизането в ерата на Водолея започнаха да се раждат различен вид хора. Тяхната цел беше да ни подготвят за нещо ново, да проправят път на идеи, бунт, свобода, любов. Те са наричани децата на новото време. Безспорно, по-напреднали в развитието си от поколенията преди тях, те често идват в нашия свят с някои изключителни дарби. Мнозина от тях си спомнят къде са били преди да дойдат на Земята или възстановяват спомени от предишни животи. Децата на новата ера са тук и те ни казват неща, които, ако не провидим, ще последваме съдбата на цивилизациите преди нас. Обратно в студиото. Исках да науча нещо, което вие знаете и ви моля да споделите с нас. Както казах, всички тези негови споделяния започват внезапно. Няма някаква отваряща тема, откриваща въпрос или така нататък. Той просто идва, сяда на мен и започва да говори. Така ми разказа своята тайна. Така си я беше нарекал. Иска да ми разкаже, каза, искам да ти разкажа моята тайна. Имате ли право да я споделите с нас? Да, между другото аз говорих с него и им поисках разрешение. И той каза, мамо, разбира се, толкова се радвам, че ще разкажеш на повече хора това, което съм ти разказала аз. И това е много характерно за цялото това ново движение, ново поколение. Когато знаеш нещо ценно, сподели го с другия, т.е. предай нататък. Да. Така че имам неговото разрешение, да. И затова толкова смело говоря за тези неща. Той дойде и каза, всъщност, ти не трябва да се притесняваш за нищо. Единственото, от което имаш нужда, е любов. И тази любов, понеже вече е в тебе, тя ще се отрази в света и света ще ти я върне. И аз го погледнах и казах, мамо, това звучи много красиво. И той каза, да, красиво е, сега ще ти разкажа за моята тайна. Ще ти разкажа, когато аз бях звездичка, горе на небето, и как аз те избрах тебе за моя майка. И започна. Ние бяхме там много деца, преди децата да влязат в тяло и да станат хора, ние сме просто звездички, душата е звезда горе на небето. И нашата работа е всеки ден ние много внимателно да избираме нашите родители. Искам да ти кажа, че момчетата по принцип избират първо майките си и след това бащите си, докато с момичетата е обратно. Момичетата първо избират бащите си и след това майките си. Ние с по-малкия му брат още горе взехме решение, че в този живот ние ще бъдем братчета. И много харесахме. Аз вече те бях избрал, той също избра тебе. И след това, когато ти срещна тати, решихме, че той е подходящ за нас. Ние избрахме и него. И тогава във вашите глави ние спуснахме едно писмо. И аз казвам, какво е това писмо? И той казва, това е като мисъл, като писмо, че вие сте готови да родите нас. Тоест, вече е готово ситуацията, за да бъдем родени ние. Това, казва, го прави всяко едно дете с неговите родители. То спуска в главата на своите родители желанието да се появи то на света. Разказва ми
Разказа ми също така, че той ми е бил дете в предишен живот. Казва, ти спомняш ли си, че ние бяхме заедно и в предишен живот? И аз му казах, че не си спомням, но това на мен ми се беше появило в медитация. По някакъв начин. Но той ми потвърди това, което аз бях видяла в медитация. И той каза, да, ти ми беше майка в предишен живот, то беше много отдавна, но тогава ние живеехме в една страна, където беше много студено и говорихме на руски. И за мен, аз просто, докато той ми говори, аз непрекъснато пиша, за да мога да не пропусна някаква информация. Той ми казва, сега ще ти разкажа за това, че когато ние всъщност сме, казва, ангели, докато сме на звездите, и ние помагаме на хората да се лекуват. Всъщност не лекарите лекуват хората, ние лекуваме чрез тази енергия. Защото горе в космоса чудесата се случват много по-бързо, отколкото тук на Земята. Тук на Земята енергията е много по-тежка и трябва много повече време, за да се случат чудеса. И аз казвам, добре, но в крайна сметка има много хора, които се разболяват, които се молят да оздравеят, но те така или иначе не оздравяват, те си отиват. И той казва, да, мамо, защото не всеки знае как да се моли. Когато човека се помоли и каже, искам да оздравея, ние му помагаме, защото е най-важно избора и волята, личната воля на всеки един от нас. Но когато човека се моли просто за да спре да го боли, или просто си казва, не мога повече да продължавам, тогава всъщност той се свързва с другата енергия и той има право да си отиде. И наистина за мен това са неща, бяха неща, които да, съм чела по книги, но никога не съм разговаряла по тази тема, нали, с него. И той просто дойде, седна и за 15 минути разказа всичко, което трябва да знам в този момент. Казва, това, което трябва да знаете и това, което трябва да говориш на твоите клиенти, най-важното е да се отвори сърцето. Защото когато сърцето е отворено, вие започвате да светите по различен начин. В човешкото тяло има една черна дупка, една черна точка, която колкото повече се храни, толкова повече тя става голяма и толкова по-невъзможно става за човек да отвори сърцето си. Аз го питах къде се намира тази черна дупка. В тялото той каза, че тази черна дупка в тялото се намира в областта на корема. При всеки е различно, но на различно място, но в тази област. И когато човек се ядосва, когато вижда негативното, когато живее в такава по-ниска енергия, всъщност той храни тази черна дупка. И това прави невъзможно за любовта, за тази енергия да отвори сърдечната чакра, сърцето, което всъщност е най-важното в този момент. И затова всички духовни практики водят към отваряне на сърцето, на енергията на любовта. А как бихте оборили всички критици, които ви казват, че това са фантасмагории, например? Не мисля, че е моя работа да оборвам който и да било. Децата ме научиха, че всъщност ние сме това, в което вярваме. И че ние променяме света през нашите мисли, през нашите вярвания. Тоест, да, всеки има право да вярва в това, в което иска да вярва. Това, което трябва да признаем, е правото му на съществуване. Тоест, той има право да съществува. Скептицизма има право да съществува. Съмнението има право да съществува. Те се появяват като антипод да това да не бъдем в крайности. Т.е. да намерим едното и другото, за да можем да ги срещнем. Повече от всяка друга епоха, сега сме призвани да градим мостове един към друг. Т.е. цялата тази глобализация, т.е. цялото това отваряне на света, пътуването на хора по различни краища. Ние не сме дървета вече. Ние не сме родени на едно място, да живеем на едно място и да умрем на това място. Ние имаме възможност да пътуваме по света, да опознаваме различни култури, да се свързваме по различен начин,
да променяме своите възгледи. Защото в крайна сметка промяната в този момент е изключително важна. Да можем да приемем различността и да намерим път един към друг. Говорим за индиго, говорим за кристални деца. Говорим за деца, които идват от други измерения и които избират родителите си. Говорихме за това, че е добре да се научим да ги чуваме, да ги усещаме. Но най-вероятно има още нещо, което те са готови да ни разкажат. Знаете ли какво е? Спомням си сега за едно много хубаво стихотворение, написано от родител на такова дете. Не мога да го цитирам точно, по памет ще се опитам. Питах детето ми, казах на детето ми, че искам да говорим. То каза, че не ме разбира. Поисках от детето ми да гледа това, което искам да му покажа. То ме погледна и не ме разбра. Тогава го попитах, добре, кажи ми какво да направя. Какво да направя, за да бъдем заедно? То го погледнал и казал, поиграй с мен. Още Платон е казал, че за един човек можем да разберем много повече от един час игра, отколкото от една година разговори. Тоест, през играта децата играят. Децата се свързват и опознават света през играта. И те в този момент те ни учат да се свържем с това нашето вътрешно дете, което е много дълбоко в нас. Той се свързва с нашето вътрешно дете, за да можем да изиграем живота. Когато ние сме деца, ние играем. Когато станем възрастни, ние започваме да фантазираме. Разликата е, че децата, играйки, те пресъздават света, който виждат. Докато когато ние сме възрастни, ние започваме да фантазираме, но ние фантазираме ние изпадаме в илюзия. И много често фантазиите на възрастните са плашещи. Докато в играта на детето то е чисто, то вижда нещо и го претворява, то го сътворява. Станислава, благодаря ви за това участие. И аз благодаря за поканата.